Здравейте на всички! В миналото видео явно не съм бил прав, че ще качвам само в днешния ден. Просто исках пак да снимам. И аз снимам, да. Снимам. Днеска ние ще почнем една така майнкрафтска поредица, в която ще се опитаме да победим Ендър Дракона, което аз абсолютно никога не съм правил. Печетове. Затова. Иначе. Да, нека почваме, защото. Нека просто почваме, хора, че направо ми се завърза устата вече. Махни това и това. И сега preparing for world creation. Variation. Малко помръднахме камерата по никаква причина. Ама то не се вижда цялото. Така. Майнкрафт поредица. Така. Game Mode Survivor, Hard, Peaceful, Easy. Не. Така. Нищо не видяхте. Без да искам, хора. Без да искам. Не ме съдете, моля ви се. Тук ще сложим Seed. Gaming. Universe. Ето това ще е нашият Seed, хора. И така всичко такова. Нека почваме. Аз ще качвам видеа към 10-20 минути, ако не си потвърдя профила. Така. Окей, спамваме се на хубаво място. Ето това ще е скина, с който аз ще цъкам. Можете да си го купите за 3,50 от Hypixel Store, защото аз там правя скинове. Забравих му името, хора. Просто търсете Blue Skins и би трябвало да намерите този скин. За 3,50 можете да си го купите и да цъкате с него. Може да има някакви фалшиви, ама го гледайте хубаво. Огледайте го хубаво, ама то фалшивите ще са почти като истинския, тъй че да. Опа. Да строшим той. Аз за колкото знам ми трябват 17 камъни за абсолютно всяко нужно нещо. Тъй че съберем 17. Естествено. Не. Няма 17. Точно 17. Не. Така по-добре. Цак. Запълваме природата, естествено, хора. Пазете природата, дори това да е видеоигра, пазете природата, защото съм казал. Трябват ми малко пръчки. Значи, една кирка, една брадва, една лопата, един меч и една печка. Така. Кирка. Брадва, не знам дали съм ги преборил правилно. Меч.
Окей, изобщо не съм ги преброил правилно. Лопатка. И останалите идват у мен. Оп. Сега е време да разгледаме за малко храничка и овце, за да мога да се направя легло и да преспя първата нощ, ще не да умра. Защото това няма да... О, новите вълци, между другото. Видяхте ли го? Не знам. Вашия проблем, ако не сте. Но това не ми трябва. О, тук имаме савана, в която може да има село. И овце, естествено. Има 3 различни цвята, но ето защо са направени цветята. Ето защо са направени цветята в Майнкрафт. И тук правим малко Ох, мален помисли, че умра. Там всичко е наред сами. Ако си чуете защо скина ми струва, защото го прави за 3 часа и 50 минути. И 3 часа и 50 минути. Логично 3,50 да струва. Така, мисля да си направим едно червено легло, тъй че ми трябва това и това. Не ми трябва повече, защото едно прави... Ох, те апдейти. Като променят нещата направо. Ти тук и ти при него, така, ти тук, и ти там, и ти там, така. И сега ни трябва дърво, преди да си направим легло, защото легло без дърво малко не виждам как ще проработи. Достатъчно ми от 4. Това не ми трябва. Това ще го сложим. Ето така. Ако се чуете, що си затварям очите така, защото снимам в 9:30 вечерта. И малко ми се спи. Вижда ли се някога така дърво да си сменя цветовете? Аз не. Вие изобщо играете ли Майнкрафт? Да, знам, че има малко хора. Не са малко хората, които са като Майнкрафт, честно казвам. Имам достатъчно храна. Достатъчно. И сега тръгваме към... Кое е? Към пустинята или там? Аре към там, че може да намерим желязо и после да дойдем тук, да копме за диаманти и да победим играта. Не. Няма да стане толкова бързо, хора. Няма да стане в един епизод. Аз обичам да си хабя времето с Майнкрафт. Упс, няма храна. Ще ям сурово явно. Защото сега и като
го чакам това да го... Мале, имам прасе пред прасета, хора. Аз изобщо не съм добре. Там ще ходим. И там ще ни приключи епизода. Следващата игра ще дропна, ще усим, ще цъкам. Не, базикам се, не. Ще дропна някоя игра и ще цъкам. Не, може пак Roblox, ама не знам. Абе ще цъкам, ще разцъкам на някоя игра. За следващия епизод, някаква различна от тези. Защото се казваме Gaming Universe, не само 2 игри. Абсолютно всички игри за компютър, които не се плащат. И мисля епизодът ни да завърши на... Ето това дърво с меч в ръка. Да, няма по-хубав край. И това беше от мен, надявам се видеото да ви е харесало. Ако така и искате още подобни видеа, се абонирайте за канала там някъде доле, лайкнете там някъде доле и споделете там някъде доле, за да имаме повече абонати от един, защото сега имам един абонат. А на екрана ще ви се покаже каналът ми и миналото видео. А сега от мен, чао, чао! Трябва да спра рекординга.